Община Несебър бе домакин на първата международна среща под надслов побратимяванията на градовете «Добри практики за ефективно сътрудничество». В препълнената конферентна зала на хотел Виго, кметът на община Несебър Николай Димитров и областният управител Константин Гребенаров приветстваха делегациите, пристигнали от различни градове на България и представители на регионите Драма, Ксанти, Александрополис и Кавала в Гърция. Експерти от българските черноморски общини споделиха опита си, дискутирани бяха добри практики на съществуващи вече партньорства на побратимени градове, както и бъдещи сътрудничества. Обсъдени бяха идеи за нови съвместни проекти и международни инициативи, които могат да бъдат финансирани по програма Европа за гражданите на Европейската комисия. Форумът се провежда в рамките на проекта TT Accelerator, катализатор за инициативи на побратимените градове, по който Асоциация на българските черноморски общини е партньор и организатор на настоящото събитие. Гръцките представители коментираха, че са радостни да присъстват на тази среща и са дошли с идеята да намерят побратими сред българските градове. Николаос Михос, който е съветник по развитието на Асоциацията на общините в района на Ксанти, заяви своето желание за нови партньорства и с други градове в страната. Пред медиите говори и Марияна Кънчева, която е изпълнителен директор на българските черноморски общини. Тя съобщи, че могат да се сформират нови инициативи между градовете, а по този начин и да се кандидатства по европейски проекти. Една от първите презентации във форума бе на община Несебър. Заместник кметът по културата и международни отношения Ели Кирилова лично представи инициативата. Ели Кирилова подробно разказа за 10-те стъпки, по които може да се сформира побратимяване с други градове, а именно търсене на подходящ партньор, ангажирайки всички граждани и цялата общност, включвайки се в европейските измерения, определяйки общи цели, чрез създаване на помощна структура, работейки с училищата и младите хора, извеждайки на преден план актуални въпроси на деня, планирайки устойчиви взаимоотношения, гледайки в бъдещето и чрез създаването на основа за обмени, а също и разработване на бюджет и съблюдаване на финансите. На срещата стана ясно, че Несебър вече има опит в побратимяването, включеният в организацията на ЮНЕСКО град, си партнира с Охрид Македония, Котор Хърватска, Будапеща Унгария, Санкт Петербург, Русия. На национално ниво Несебър е побратимен с Велико Търново. От 2008 година двата града споделят опит в управлението на културното си наследство, обменят културни продукти и програми. В резултат на това сътрудничество са сформирани Дни на Несебър в Велико Търново и дни, представящи Велико Търново в Несебър. В края на презентацията стана ясно, че Несебър ще кандидатства през следващата година за домакинство на 13-тият конгрес на ЮНЕСКО. Ели Кирилова добави, че идеята е Несебър да се сближава все повече с градовете към тази организация. Тя сподели, че Морската община подготвя филм за 3-годишната дейност на своите граждани доброволци и изрази удовлетворението си от работата, свършена до момента. Организатори на събитието бяха Асоциацията на българските черноморски общини България, Асоциация на общините от регион Ксанти, Гърция и с любезното домакинство на кмета на община Несебър Николай Димитров.